Спешните медици излязоха на национален протест. Лекари, медицински сестри, фелчери и шофьори на линейки и санитари настояват за по-високи заплати. В деня на професионалния си празник служителите в Шуменския център за спешна помощ заявиха, че трудът им е подценен. И прогнозираха, че ако не се вземат скоро мерки, няма да има кой да помага на пациентите. За 30 години стаж и специалност точно спешна медицина, увеличението ми последното е 46 лева и заплатата ми се доближи почти до тая на сестрите. Ще иска ли някой да се квалифицира и да вземе специално спешна медицина? Моята препоръка личната след горчивия ми опит е да не се просто посяга на тая специалност, някой да специализира. Хванаха 20-годишна жена да шофира след употреба на кокаин, канабис и амфетамин. Това съобщават от полицията в Шумен. При проверка малко след 3 часа с нощи на булевард Тришки проход е спрян водач на лек автомобил с варненска регистрация. Зад вулана била 20-годишна шуменка, а с нея пътувал 21-годишен местен жител. Тествана била за наркотици. Отчетена била положителна проба на наркотици. Отказала е да даде кръвна проба за анализ. При претърсване в автомобила е намерен плик с бяло набучки вещество, зелена кутийка с суха тревна и три пликчета с бяло прахообразно вещество. В обитавано от нея жилище са намерени още три пликчета с бяло прахообразно вещество. Иззети са и ще бъдат лабораторно изследвани. Двамата са задържани за срок до 24 часа в полицейското управление. 20-годишната шуменка за управление след употреба на наркотични вещества, а 21-годишният за задържане на наркотични вещества. Образувано е досъдебно производство. Протестен митинг в памет на 22-годишната Светомира, която загина в тежка катастрофа на булевард Симеон Велики в Шумен. Той е организиран от семейството и приятелите на момичето. В апела си към шуменци от семейството призовават: нека направим протестен митинг, с който да напомним на институциите за това, че нас ни има, и нека вдигнем много шум. Протестът ще се състои на 24 октомври от 16 часа пред съдебната палата в Шумен. Тежката катастрофа стана малко преди 21 часа на 28 септември на кръговото кръстовище на булевард Симеон Велики. Зад вулана на джип 18-годишният Жечко Кирокчиев блъсна лек автомобил. В катастрофата загина 22-годишната Светомира, а спътничката й беше тежко ранена. На 19 октомври Православната църква чества празника на Свети Иван Рилски Чудотворец, покровител на българския народ. Той е един от най-известните български духовници, лечители, основател на Рилския манастир. На днешния ден се отбелязва и Денят на българския лекар. Той се чества от 1996 година, когато съсловната организация избира за покровител на медиците Свети Иван Рилски. Според преданието, българският светец е извършил много чудеса, както при живе, така и след смъртта си. Затова той е наречен небесен закрилник на народа ни и покровител на българските лекари. Частично слънчево затъмнение ще бъде видимо от България. На 25 октомври, вторник, любителите астрономи в Шумен ще могат да се насладят на редкия феномен, призовават от Шуменския университет. Астрономическият център на учебното заведение организира наблюдение на събитието. В този ден достъпът до астрономическата обсерватория на природен парк Шуменско плато ще бъде напълно безплатен. Освен през телескоп, затъмнението ще може да се наблюдава и от всеки индивидуално със специални слънчеви очила, предоставени от обсерваторията. За Шумен затъмнението ще започне точно 8 секунди след 12 часа и 29 минути и ще приключи 5 секунди след 14 часа и 54 минути. Това е последното за годината затъмнение, което ще е видимо от България.